някой ти каже, че скоро ще можеш да ползваш нов тип социална мрежа, сигурно ще му повярваш. Мислил ли си, че на едно единствено място ще може да намираш темите, които наистина те интересуват? А какво ще кажеш, ако информацията, която те интересува, достига до теб през личния ти профил? Ами ако разбереш, че мнението и позицията ти ще бъдат чути от хората, които споделят твоите интереси. А вярва ли ти се, че този проект ще бъде реализиран първо в България? webclub.bg 100% общуване. Здравейте! Много съм радостен, че толкова много хора решиха да уважат този изключително важен за нас момент. Надявам се да се превърне в един от важните моменти за вас, когато си спомните след време за него. Първо искам да благодаря на УНСС и на всички наши партньори. Специално да поздравя и студентски съвет на УНСС за тяхната 20 годишнина. Надявам се да харесахте видеото, което излъчихме. Дали схванахте идеята в същината й, аз много не го харесвам. Ще ви кажа защо. Защото то започва с определението, че WebClub е социална мрежа. В началото и ние на практика не знаехме какво точно сме създали. Някой път случва така. Създаваш нещо интересно, нещо, което в началото е яко, казваш си, става, това е наистина различно, но какво точно е на практика? Не знаеш, дори ти не можеш да определиш какво си създал. С течение на времето, с развитието на идеята, с все по-голямото вглъбяване в нея, ти виждаш, че си създал нещо наистина различно. WebClub при никакви положения не е една социална мрежа. В края на презентацията ние ще кажем какво точно е, но аз искам да ви помоля да изчистите съзнанието си от всичко, което вече сте вкарали там. Така че да може да поемете в пълна степен това, което ще ви кажа, защото то наистина е различно и интересно и съм сигурен, че ще ви хареса и ще видите, че WebClub не е поредната БГ социалка. Това не е един сайт, който копира чуждестранен модел, чуждестранна идея, стремейки се и надявайки се някакво чудо, едва ли не българите да кажат, чакай бе, те го копираха, ама е по-яко. Няма как да стане. Затова и ние не сме се опитвали такова нещо да правим. Създавахме нещо съвсем различно. Но първо се представя, казвам се Петър Лозанов и така от около 2 години се занимавам изцяло с това нещо. Роден съм в София, живея тук. Завърших Национална търговско-банкова гимназия, след което Университет за национално световно стопанство, само че не го завърших, прекъснах магистратурата си. Прецених, че WebClub е нещо много интересно и много важно за мен и не мога да отделям време и за двете неща. Както всеки нов предприемач в сферата на онлайн маркетинга, и аз имам куче. Само, че на практика не е точно така, нямам куче и не бих взел особено такова космато куче, но пък за сметка на това имам типично българско семейство, което стои зад мен без целия път. Дълъг път и застава с всичките си ресурси и емоционални заряди зад мен в това начинание. Но да пристъпим към съществото, как така ще премине нашата презентация днес. Ще разделим на 3 етапа. В начало ще поговоря за типовете платформи до момента. Как съдържанието в интернет е организирано и как достига до нас посредством определени типове платформи. След което ще разкажем на 2 на 3 как WebClub подобрява възможности за потребителите. Какво вие ще получите повече, отколкото всичко съществуващо до момента? Защо вие да влизате в WebClub, а не в някаква друга мрежа или портал, например? И на 3-то място, какво даваме различно за бизнеса? А ние даваме много. В началото бяха информационните сайтове или портали. Там съдържанието е организирано по начин, по който ние знаем, че определен тип съдържание, например, новините са в дясно, графиките или статистиките са в ляво на съответния сайт, мнението на редактора е в центъра и така нататък. Влизайки в един сайт, ние знаем къде какво да търсим. Съдържанието в тези информационни сайтове е създадено от редактори.
Това са хора, които имат голямата мисия да филтрират съдържанието, така че големия шум в света около тях да достигне до вас много по-смеляно. Така че вие да се информирате за специфични неща, които се предполага, че ви интересуват. Идва въпроса. Филтъра дали е достатъчно правилен, дали вие получавате това, което наистина ви интересува. Този начин за доставяне на информацията работи от стотици години в класическите медии. Телевизия, телевизия, вестници, радиа и така нататък. Така че слушателите, зрителите получават информация, която други хора са преценили, че те трябва да получат. В един момент всеки се замисля дали те преценяват правилно, дали аз не се нуждая от нещо друго. Естествено, въпросът за цензурата винаги е стоял на преден план. С развитието на информационните сайтове на съдържанието в интернет възниква голямата нужда ние да намираме конкретно съдържание, което знаем, че търсим. Защото той е някъде там, но ние не можем да достигнем до него лесно. Най-малкото не знаем в кой портал е. Така се раждат търсачките. Търсачките имат съвсем различен принцип на доставяне на съдържанието. Аз трябва да знам какво търся, да отправя едно запитване, на което търсачката чрез определен алгоритъм да отговори. Дали с няколко резултата, дали с повече, но аз ще имам възможност да се информирам за това, което търся много бързо и конкретно. В един момент обаче възниква логичния въпрос. Аз знам ли какво искам? Истината, че много хора не знаят какво искат. Те просто са в нет. Те просто браузват и търсят някакво разнообразие. Така се раждат и социалните мрежи. Те ни дават нещо различно. Те ни дават съдържание, което е доставено от други потребители в мрежата, което е пречупено през призмата на нашите познати и приятели. Тоест ние сами изграждаме един кръг от хора, които определят каква информация да достига до нас. От това какви хора сме вкарали в нашето обкръжение, зависи и това каква информация ще получаваме. Но до някъде. На графика да виждате, че в центъра винаги е потребителя. Той е обкръжен от приятели, но и от групи, в които членува. Дали са страници, дали са групи, това са едни общности, от които той се информира. Само че в социалните мрежи, особено във Фейсбук, съществува един специфичен филтър. Филтър от нов тип. Не човешки филтър, а филтър с алгоритми. Така определени алгоритми решават кое съдържание да достигне до вас. Вие не получавате всичко от вашите приятели. Вие получавате определени порции информация. Може да си кажете, да, аз получавам всичко, то някъде се вижда. Вие може и да го видите, но то е направено по такъв начин, че важната информация да се показва на определени места. Така че вие на практика получавате определена част от вашите приятели. С общностите, в които членувате, и особено страниците, ситуацията е съвсем различна. От тях вие получавате много малка част. Аз съм сигурен, че повечето от вас, особено тези, които имат развити профили във Facebook, имат повече от 400 или 500 страници в мрежата. Така ли е? Сигурно е така. Аз съм сигурен, че и не знаете колко точно имате, просто защото лайкването не е процес, който вие съзнателно се присъединявате към дадена общност. Вие просто казвате лайк и знаете, че след 10 дни едва ли ще се сетите за тази страница. Има някои изключения, естествено, и вие получавате фид от определени страници, с които сте влизали в интеракция по-често. Идва въпрос обаче, не се ли променят? Вие се променят. И ако известно време не сте влизали в интеракции с дадени страници и спрете да получавате фид от тях, това значи ли, че вие вече не искате да бъдете с тези групи, с тези общности, в които сте по някакъв начин изявили желание да членуват. В WebClub смятаме, че решихме този проблем и създавахме нещо наистина различно. Еволюцията в организацията на интернет съдържанието. Това какво достига до вас. Каква част се филтрира, каква част вие сами филтрирате. Как общувате? Дали само с вашите приятели, дали с общности? При нас това е решено по съвсем различен начин. Естествено в центъра сте вие. Потребителя винаги трябва да бъде в центъра и самата идея да се генерира около това какво му е нужно на него. Естественият въпрос е какво е нужно на всеки един от нас. Естествено, нашите приятели са най-важни. Затова и в WebClub вие сте близо до вашите приятели. Вие не губите връзката с тях. Но акцента и, ако мога така да кажа, поделената тежест и акцент е и върху общите, в които членуват, които при нас наричат клубове. Защо клубове? Аз ще обясня с малко по-късно, но клуба на практика е една функционираща общност от хора,
която ви дава възможност да споделяте, да се чувствате значими по наистина различен начин. Тази функция ние ще развиваме с всеки изминал ден в платформата, така че всеки да може реално да участва в управлението на тези общности. Не само като една статистика. Един човек, който е лайкнал някаква страница, повече никога не се връща. А човек, който може да каже какво се случи утре, например. Но това не е интересно. Графиката така погледната изглежда подобно на социалните мрежи. Само, че ние намесваме и достъпа на потребителя до много други потребители през тъй наречените общи части. Така, например, аз мога да реша да пиша в форума на сайта. Така че да достигна до много хора, които се интересуват, да речем, от маркетинг. Те не са ми приятели. Те обаче виждат, че аз съм поснал темата, хареса ли ви новата реклама на бранд Хикс. В този момент аз достигам до хора, които имат интереси подобни на моите. Предполагах, че те ще дадат мнение по моята тема, което е много по-интересно за мен, отколкото мнението на моят приятел, който се интересува, да речем, от музика. Едва ли той ще може да оцени въпроса ми подобаващо, така че да отговори интересно за самия мен. Но и така, погледнато, какво толкова? В смисъл, какво толкова сме измислили? Нали? Един форум, скачен в социална мрежа, какво толкова? Интересното на практика е, че съдържанието, което се създава в клубовете, не остава само в самите клубове. Ако общностите решат, че те искат да бъдат отворени към света и, например, една фирма иска да сподели новината си или една неправителствена организация иска да сподели за каква кауза се бори, тя, създавайки определено съдържание, новина, снимка, събитие или анкета, може да отнесе това съдържание до тъй наречените общи части. Това в WebClub са 20 раздела. Политика, икономика, спорт, музика, кино, заведения и партиите и така нататък. Отразяващи интересите на всеки един от нас. Всеки един от нас интересува в определена степен от определени неща. Аз, например, не се интересувам от кучешка мода, просто защото нямам никакъв допир с животни, още по-малкото пък с мода. То се вижда. В същия момент обаче се интересувам от бизнес. Интересувам се от маркетинг. В този момент аз целят много таргетирано общуване. Не искам да получавам всевъзможни неща в моя фид. Това при нас е решено много интересно, чрез поделянето в тези общи части. Разделите се нов тип информационни портали. Това не са портали, които определена група редактори създават, филтрирайки съдържанието в мрежата и в нашия живот и решавайки какво да видим ние. Съдържанието в тези общи части се създава приоритетно, по-голямата му част, над 90%, условно го казвам, от потребителите. Тоест, аз в своя клуб, например клубът на WebClub, пускам съдържание от утре, вкарваме нови функционалности. Това е важно за хората, които се интересуват от IT, например. Аз отнасям тази новина в раздел IT и технологии. Вие като потребители влизате в сайта и си чуете какво случва в IT света. Бог да прости Стив Джобс, това беше голяма трагедия, всички се интересуват от това и влизат, за да прочитат какво се случило и на практика анализи, които са пуснати обаче не от нас. Пуснати си от вас, от други потребители. Там между анализите могат да видят и моята новина, в която се казва, че WebClub има нови функционалности. Не защото знаят, че WebClub има клуб в WebClub, а защото се интересуват от определена тематика. И влизат в един информационен портал, разглеждат го по начина, който разглеждат порталите от миналото, само че не намират информация, която е създадена от други хора и филтрирана през призмата на тяхната политика, редакционна, например. Тя е филтрирана на базата на определени алгоритми от нас. Вие ще си кажете от единия филтър на другия филтър. На практика обаче, така сме създали платформата, че наистина интересно съдържание да излиза по-нагоре. По-късно ще обясня точно как се случва това. Споделяйки съдържание от клуб и отивайки в общи части, например в определен раздел, той достига до много други потребители, които са естествено пожелали да прочитат това съдържание. Какво даваме на потребителите? Защо да влизам в WebClub, а не в Facebook, например? Въпросът е много интересен. Аз бих попитал нещо различно. Какво ви дава Facebook? На мен лично ми дава много ефективно общуване по определени теми.
ако искам да се информирам за мода, това се случва. Постоянно виждам някакви снимки за мода. Може би, защото имам много приятелки, които споделят такова нещо. Постоянно виждам снимки за кучешка мода. Няма проблем. Няма проблем. В следващия момент виждам нещо за Николета Лозанов и Божинов. Няма проблем. Това ми е интересно. Почитам го веднъж. И се почва. Николета Лозанова и Божинов. Те се целували, те се сгодили, те се разделили. След това тя отишла някъде другаде. Случило се нещо трето. В един момент аз си казвам, чакай бе, смисъл всички ли за това говорят? Няма ли нещо различно в цялата тази бумащина? Окей, интересно ми беше. Видях веднъж, видях втори път. Защо случва това? Всички ли само това се интересуват? Аз знам отговора. Не всички се интересуват само от това, точно обратното. Но влизайки веднъж в една среда, в която виждаш, че се говори само за това и когато споделиш статус от рода на какво мислите за, да речем, политиката, която така практикува правителството или нещо по-сериозно, независимо в каква тематика е, отдолу ще коментират хора, които хабери си нямат за какво става дума. Вие искате да получите нещо специфично като съдържание, някакво, който може да ви развие по някакъв начин, получавате всякакъв тип коментари. Естествено, когато искате да попитате какво ще правите до вечера, това работи. Това работи и за мен, това работи и за всички останали. Един много лесен риторичен въпрос. А до вечера? Случва се много лесно. Това работи и при всички положения, да, Фейсбук изпълнява тази функция. Фейсбук изпълнява функцията, която са заявили на практика. Няма нищо страшно. Те казват, срещнете се с хората, които по една или друга линия сте загубили като контакт в живота си. Били сте в детството си с някакви приятели, по някакво стечение на обстоятелствата не е имало интернет и вече нямате контакти с тях, намерете ги. Окей, намирам ги. Светът става наистина по-отворен и свързан. Говоря си с тях, питам ги какво е станало, виждам, че имаш дете, браво, ти си на 22, успял си. Какво се случва с теб? Питам къде работиш. Интересно е. Окей. Следващия ден, какво питам този човек? Аз ви отговоря, нищо не го питам. Общо аз чакам нещо да светне. Кликам едно копче и чакам да се случи нещо. Това в един момент ме изтощава. Аз имам определени интереси. В WebClub тези интереси се избират още с регистрацията. И аз казвам, интересувам се от, да речем, автомобили, да, може би, избирам кино, не се интересувам от всякакво кино. Искам само българско, например. Мога да избера подраздели, да специфицирам, да не чета за спорта, ми чета само за автомобили, например. Така, в браузването ми в последствие аз ще улесня алгоритъма, ще улесня и другите хора да знаят защо и за какво да говорят с мен. И какво се случва? Аз все пак съм близо до моите приятели. Въпреки, че те се интересуват от различни неща, аз държа на Калян. Той се интересува от финанси и прогнозиране, едва ли ще ме пита мен за това. Нито пък аз ще го питам за маркетинг. Но все пак аз държа на този човек. Той е намерил своето и доказва своето място в моя живот. Също се отнася и за Ана. Тя се занимава с йога. Не си представяте, че Ана ще ми пита за нещо свързано с йогата. Човек над 100 кг не трябва да се занимава с това нещо. Никога. Никога. Едва ли дори би си помислил да говори с мен за такова нещо. Същата ситуацията с моите приятели Младен и Митко. С тях винаги е перфектно. Вечер излизаш ли, значи на следващия ден ще ти остане някакъв незабравим спомен, ако си спомняш нещо. В този момент обаче аз едва ли бих им помогнал за спорт. На практика аз се интересувам от футбол по начина, който се интересуват те. Но въпреки това те са мои приятели, аз ги ценя. Затова в WebClub все пак основният фит е фит от приятели. Аз съм близо от тях. Въпреки че ние имаме различни интереси, те са доказали своето значение за мен в живота. Така аз виждам техни постове, така аз виждам какво се случва с тях. Направихме един малък експеримент, не в онлайн среда, а в средата на УНСС, в който надявам се много от вас са участвали. Така помолихме студентите да залепят определени листчета с различни цветове, в зависимост от това какви интереси имат. Получи се, не мога да го квалифицирам точно, едно мазъл. Хора, които се интересуват от бизнеса, до хората, които се интересуват от заведения, партията и музика. Листче с надпис парти
е близо дори, че с модата е времена, стилът е цял живот. В същото време революция сега. Чък Норис, той навсякъде. Какво не аз зачета си, само това ще четем още 20 минути. Много интересно, ще ги публикуваме всичките листчета в сайта и вие ще може да отбележите вашето листче, това, което вие сте харесали и написали. Та идеята каква е? Ние имаме различни интереси. Хората имат абсолютно различни интереси. В това няма нищо лошо. Нашите приятели и ние в течение на нашия живот се развиваме, ние еволюираме. И аз преди време се интересувал предимно от математика, едно време беше някога, слава Богу. Сега това не ме интересува. Сега съм в съвсем различна сфера. Затова, за да мога да комуникирам по различен начин за нещата в живота, които ме интересуват, ние създадохме фид от клубове. Тук още пак се появяват. Да, близо съм до тях, винаги. Общуването в клуба, общуването в общите, в които аз членувам съзнателно, е нещо, което ние създадохме. Това е нещо различно. Общността на практика ни дава възможността да покажем какви сме ние на практика. Така и вие сте различни в УНСС, различни сте в семейството си, различни сте с приятелите си, с които ходите да гледате кино, различни с тези, които излизате да пиете. Така да го кажем. Какво ви дава клуба? Дава ви възможност да членувате в общност с заявени интереси, принципи, правила, дори рангове. Вие имате място в тази общност. Вие сте някой. Вие имате глас. Не сте просто една статистика. Замислете се какво се случва във Фейсбук. Фирмите имат страници. Pages. Вие може да ги лайкнете. Какво значи това? Вие сте един посетител. Посетител на една страница. Една импресия, която те целят. Вашите постове са част от фида, който изтича. Периодично изтича и никой повече не си спомня дори за него. Вие не сте членове на дадена общност. Вие сте една статистика. Това е голямата истина. Статистика, която трябва да бъде добра. Т.е. много често да влизат в интеракция с тази страница, но самата платформа не е създадена за това. В WebClub се стремим точно към обратното нещо. Вие сами да прецените от коя общност каква информация да получавате. Колко често. Какъв тип информация. Дали да получавате информация за всеки пост или да получавате информация само за новините. Най-важното. Така всеки един от вас може да прецени колко често да влиза в интеракция с тази общност, колко важна е тя за него. Клубовете могат да се изграждат за личности. За хора, които са ни впечатлили по някакъв начин. Могат да се изграждат за организации, преследващи определени идеи, защитаващи определени каузи. Но защо не и за брандове? Да, фирмите могат да изграждат трайна връзка с потребителите и трябва да го правят. Това е еволюцията. Аз съм сигурен, че в близко бъдеще много фирми ще осъзнаят, че не е достатъчно да влизат в комуникация да очакват обратна връзка. Те трябва да аутсорснат част от управлението си на потребителите. Големи важни решения могат да бъдат взети със своеобразен референдум. Звучи много еретично и едва ли някой собственик на фирма ще си каже: леле, как ще стане това? В смисъл, аз съм изградил тази фирма. Как ще ми реши някой как да ми се казва продукта, например? Естественият въпрос е: тогава защо го правиш този продукт? Искай мнението на потребителя, нека те участват. Те са хората, които после трябва да го купят. Защо ти да решиш нещо, което се предполага, че други трябва да харесат? Ако те участват в този избор, ти им дава шанс предварително да заявят: аз ще го купя, аз съм го избрал по този начин. Това при нас е направено по много интересен начин. Всеки може да избере любимите си клубове, така че да бъде близо до тях. Аз всеки ден ще получавам всякаква информация за тези 12 клуба. Каквото и да се случи, аз ще съм близо до тях, аз обичам тези марки. Може да не ги обичам, може това да са моите конкуренти. Мога да правя мониторинг, какво случва с тях, да си казвам: виж го това, пусна така, просто динам, аз ще контрирам веднага. Това е нещо много близо до мен. Не е нужно да влизам в 12 клуба различни и да се чудя какво се случи. Вие ще кажете: как измислиха тази цифра 12? Сега аз имам 500 страници. Как ще ги сместя в 12? Няма как да стане лесно. Затова и създавахме фид от клубове. Тоест, вие не сте само с тези 12 в интеракция, ами с всички останали ваши клубове. Така може да членувате в стотици общности и да получавате фид от тях. Казвате си: това е сигурно такъв спам, аз ще се побъркам. Ето така изглежда фида.
много така телеграфно са представени информациите. Ако решим, задържаме с мишката, виждаме част от информацията, само с един клик влизаме вътре. Така ние сами решаваме какво да видим. Виждам, има създадена анкета, има на анкетата. Не ме интересува. Къде ще му отговарям на тия? Виждам обаче следващата новина. Случи се еди какво си. Това е важно за мен. Влизам. Аз знам какво се случи. Аз се информирам само с един скрол на мишката. За 50, за 100 общности дори. Мога да филтрирам кои общности, от какъв тип общности да се информирам. Например, само от раздел политика и икономика. Платформата вади информация, създадена от тези клубове. Вие се информирате с един скрол на мишката. Изобщо не губите времето си. В следващия момент решавате. Аз искам да се информирам само от официалните клубове. Т.е. само от клубовете, които съм сигурен, че са легитимни. За това ще говорим малко по-късно. В този момент аз имам една бърза връзка с общите, в които членувам. Това са реални общности. Това са хора, които аз ценя и теми, които обичам. Аз мога да пиша по тях много специфично, много приятно за самия мен, а и за другите в платформата. Нашата цел е да създадем не гигантски общности, които на практика не функционират. По-скоро общности, които на практика дават възможност на самите нас, на самите потребители да дават своето мнение, да се изразяват и да участват в управлението на тези общности. Най-важното – да знаят защо го правят, а не да се организира, например, един протест, в който, когато видиш, когато запиташ някой, кой организира това, какво се случва? Един приятел ме покани, аз съм тук, няма страшно. Защо го правиш? Ти си поредната овца, която отива да прави нещо за някаква кауза, която ти дори не разбираш. Ти не знаеш за какво се бориш, ти не знаеш кой те е повел, не знаеш какви принципи следваш дори. Голямата иновация, която правим, обаче са общите части. Тоест, фидовете са нещо много яко. Ние ги разделяме. Много е приятно за потребителите. Вие ще видите в сайта. Но голямата иновация, която правим, са общите части. Това са информационните модули в сайта, които са създадени от самите вас. Вие решавате какво да четат другите. Създавайки определени новини отдясно, ние ви помагаме, т.е. има съдържание създадено от наши редактори, и ние ви помагаме да научите какво се случило днес. Така че дори вашите приятели да не са споделили нещо, което, или общности, които членуват, да не са споделили нещо, което би трябвало да ви интересува, ние ще ви го дадем. В центъра виждате клубовете, които са в съответния раздел. Може да се информирате кои фирми са вече вътре или в кои неправителствени организации. Така че лесно да изберете избора си, да направите избора си в коя общност и в кой клуб да членувате. Виждате части от форума, топ теми, новини създадени от клубове, след малко ще говоря повече за това. Виждате въпроси създадени от други потребители, външни редактори, т.е. лица, които ние смятаме, че имат определена позиция и знания в дадена тематика, така че могат да помогнат на другите да се информират качествено. Само с един клик влизате в съответните новини и съдържание, което е създадено от клубовете. Вие само с един клик влизате в общностите, които са създали съответните съдържания. Знаете кой е източник. Знаете кой застава за думите си. Това не са редактори, които могат да се скрият зад някаква политика, например редакторска. Това са определени хора, които застават зад името си, зад марката си, зад репутацията си. Външните редактори, това, което в момента виждате, са хора, които, както каза, са доказали по някакъв начин знаете си, ние сме им дали шанс да пишат в определен раздел. Естествено, сме оставили някакво малко място за галериите, т.е. какво сте създали общите като галерии. Най-важната част са новините от клубове. Тоест, това, което клубовете са създали като съдържание, което трябва да достигне до всички потребители. То е важно за тях. При нас новината има тежест. Не е ноут, както е в Facebook, който по никакъв начин не се отличава от пост. При нас новината има специална тежест. Създавайки определена новина, общностите могат да достигнат до много други хора, чрез общите части, предназначени за новините. Всеки потребител избира в кой раздел да прочете новините. Например, аз мога да избера само кино. Избирайки кино, ще видя само такива новини. Най-отгоре виждам топ клубните новини. Това са новините, които ние чрез някакъв алгоритъм сме преценили, че са по-важни за вас. Те са по-четени, с повече за е гласувано за тях, повече коментари има и така нататък. Комплексен алгоритъм, който ние тепърва ще доразвиваме. Обаче вие ще си кажете, това е пак един вид филтър, който може да ни заблуди в един момент.
Затова ние сме дали шанс всяка новина, създадена от клуб, да се показва в общите части. Така че вие да не си мислите, те скриха от мен нещо важно. В тези последни клубни новини вие може да видите всеки пост от клуб в съответния раздел, естествено, който вие сам сте избрали. Отдолу сме дали още клубни новини, по-стари новини, които са били пусти преди повече време, така че вие да не изпустите нещо, което с нощи не сте могли да проверите, например. Освен разделите, има и общи части, наречени функционални менюта. Тоест, аз не искам да пиша във форум, не съм такъв тип човек, това не ми харесва, аз обаче обичам да чета новини. И не искам да влизам в 10 раздела, защото се интересувам от много неща, но пък искам да чета само новините. За какво да гледам 10 раздела, да сравнявам, в смисъл сложно? Защо да не вляза просто в едно функционално меню, което се казва актуално, и да видя всички новини са дадени там. От наши редактори и от обществото, от потребителите на сайта. Само с един клик влизам в това функционално меню, например актуално, в което виждам най-важните новини от наши редактори, някакъв акцент, определени раздели, от които са дадени новини, само с едно скролване на мишката и с един клик стигам до съдържанието, което харесва. С форума е идентична ситуация. Всичко е вързано с вашия профил. Вие избирате какво да следите. Казвате, тази тема ми харесва, следя я. В следващия момент, когато някой коментира, вие ще получите нотификация. Тя е близо до вас. Това не е форум, в който трябва да се регистрирате. Да помните още една парола. Той е интересен, обаче станаха 20, смисъл не става ли вече страшно. В следващия момент искам да пиша за някаква друга тематика. Днеска се интересувам от готвене. Защо не пиша в раздел Дом и семейство, подраздел готвене, така че да се информираме какво сготвя мъжа ми или жена ми. Няма да стане това. Същата ситуация са в раздел въпроси и отговори. Имам специфичен въпрос, избирам раздела, задавам въпрос. И така стигаме до момента какво даваме на бизнеса. Тук ние мисля, че радикално променяме отношението. Изобщо, защо една фирма изобщо да прави профил? В процеса на разговори с различни фирми ние чуваме различни теории. От рода на страшно, в Фейсбук е страшно, в форумите още по-страшно. Хората не могат да се контролират. Тази дума контрол, не трябва никой да присъства в речка на всеки маркетинг специалист, всеки менеджер. Опитът да контролираш хората се обръща в крах при всички положения. Контролът е дума, която трябва да се употребява с много голяма предпазливост. Напротив, не трябва контрол, трябва отношение, което предразполага хората да участват сами в процеса на развиване на фирмата, на развиване на нейния социален профил, на нейния имидж, на нейната репутация в мрежата. В този смисъл ние искаме да изградим една дългосрочна връзка. Дългосрочна връзка и взаимоотношения на потребителите, на членовете на клуба. Затова и така сме го кръстили. Това не е страницата, в която вие лайквате и ставате статистика. Това не е страницата, в която вие сте част от стотиците хиляди, които чат-пат ще получат нещо, едва ли ще коментират, повечето са забравили изобщо къде са членували. Както Елен каза, пък и някои изобщо не знаят, че са го лайкнали по някакво сечение на обстоятелствата. При нас вие сте членове. Вие участвате в тази общност. Вие имате своята позиция. Общността е организирана. Има принципи, има правила. Тя е развита по някакви устойчиви критерии. В същото време ние даваме възможност вие да разпознавате източник. Да знаете, че определен клуб е официален. Затова, когато ние сключим договор или знаем, че определена марка е, да речем, дадена пиар агенция или дадена известна личност, защо да си пише с някой политик, например, когато той има 20 профила? Аз къде знам кой истински има профил? При нас това е решено много лесно. Този надпис може да бъде даден само от нас. Визията на целия клуб е различна. Аз ще ви покажа след малко. Човек няма как да сбърка кой е източник, кой е легитимен източник. Така че все пак и вие като потребители да не бъдете лъгани. Естествено, това, за което говорих и по-рано, ние целим ангажираност. Не е стотици хиляди хора, които обаче не са ангажирани с това нещо. Ние даваме фидо клубове, който е много различен, даваме възможност за любими клубове, даваме начин вие на практика да участвате в тези общности.
даваме възможност и да се достига до голяма аудитория. Както вече ви казах, пускайки една новина, фирмата може да достигне до много повече хора. Представете следната ситуация. В лутаницата ви има хлебарка. Не си я представете. В банката ви има обирджия. Случва се. Какво правите вие? Чакате 2 седмици, след което правите изявление. Например, едва ли е много ефективно. Не е случайно в Америка президента използва Twitter и Facebook. Не защото много ги обича. Аз съм сигурен, че изобщо не му се занимава. Обаче той знае, че това първо е лично. Хората ще ти кажат, леле, този човек отдели 10 минути от времето си да напише нещо. Едва ли са 10. Едва ли си мисли, че и той го написал. Обаче самото отношение е различно. И бързината е коренно различна. Влизайки и споделяйки в мрежата, това нещо се разпространява наистина лавинообразно. При нас това може да случи още по-бързо. Представете си, случва се кризата. Аз обаче бързо реагирам и пускам новината през официалния си клуб. Това го виждат много медии. Те имат клубове при нас. Дори да нямат. Виждат го много потребители, които се интересуват, например, от банки. Тази новина е много интересна. Все повече и повече хора я споделят. Все повече и повече хора коментират, лайкват или, гласуват за или против. Това съдържание отива все по-нагоре. Може да се окаже, че лиза на първа страница в сайта. Виждат го много хора. Не защото ние сме казали да го видят, защото вие сте казали да го видят. Това е важно за обществото, това е важно за потребителите, важно за цялата държава. Защо не? Това са реалности. Това се случва всеки ден. WebClub е много по-бърз канал за създаване на публичност, за достигане до много по-широка аудитория. За аудитория, която е различна от тази, която вече сте достигнали. Защото всяка фирма цели 2 неща. Първо, това са умните фирми, надявам се, и вие да сте от тях. Първо цели да задържи клиента, които вече е спечелила. Тя иска да ги задържи и да увеличи интеракцията си с тях. Ако вчера ми продава по 10 лева, например някой продукт за 10 лева оборот, тя иска да ни продава по 20 лева. Това за нея е важно, тя може да постигне само да ги задържи. Второто нещо, което цели е да разшири този обем клиенти. Да взима все нови и нови. Ако може от конкуренцията ги краде, това е най-добрият вариант. При нас това може да се случи на практика. Тоест, аз мога да достигна със съдържанието, което създавам, до много различни хора от тези, които вече знаят за моя клуб. Аз вече съм ги обучил, аз знам как да си ги задържа в клуба. Създал съм им достатъчно добра атмосфера, те участват в клубния живот. Аз ми свършил тази работа, обаче откъде идват новите? Пускайки, да речем, нов продукт в сайта, защото има такава функционалност, хората, които в момента се интересуват, например, от телефони, искат да си купат нова Nokia, влизат в сайта, но процеса на браузване си казват, аз ми исках да си купа C7, обаче виждам, че те са пуснали още по-яко нещо. Те са пуснали новия си модел. Я да видя за какво става дума. По този начин брандовете могат да сравняват, потребителите могат да сравняват съдържанието, пуснато от различни брандове на едно място. Помислете си. Това случва ли се във Фейсбук? По-добро визуално представяне. Тук на моя приятел и колега Ален сме се постарали да му направим едно забавно клубче. Насякъде плуват рибки. Доста интересно, но аз нямам предвид само брандирането му. Аз имам предвид самата организация на съдържанието. В дясно са новините, които той е създал. Те не изтичат в фида, защото това е нещо важно за него. Той иска да го сподели и хората, които влизат, да го видят трайно, да не го пропуснат, изтичайки в определен фид. Даваме възможност той да преименува менюта си. Той ги е кръстил услуги. Аз би ги кръстил продукти, например. Вие бихте ги кръстили, да речем, перилни препарати. Всеки, в зависимост от своя продукт, своята нужда. Естествено, които да бъдат оригинални, може да измислите нещо много по-нестандартно. И това ще бъде оценено, убеден съм. В WebClub основното, което правим като иновация на практика е конкурирането чрез създаване на съдържание. Това, което преди малко споменах, споделих, създавайки определено съдържание, новина, галерия, анкета, събитие след време, когато пуснем тази функционалност, ще бъде наистина яка. Наистина ще видите нещо много различно. Аз заставам не в единия край на мрежата. И в момента MTEL и Global и Viva.com, всички останали, които занимават с подобно нещо, са в Facebook.
Обаче аз как мога да сравня какво предлагат те? Трябва да знам, че те са там, да потърся едната страница, да потърся другата страница, да потърся третата страница, да вляза във всичките, постоянно всеки ден да влизам в трите страници, за да знам какво предлагат те. В WebClub това може да се случи не защото МТ в единия край, Global в другия. Може да се случи, защото те са на едно място. Те са в раздел, например, IT технологии, мобилни комуникации. Създавайки съдържание, това съдържание застава в една повърхност, в една линия. Вие може да четете какво предлагат различните брандове, различните политически партии като визия, различните организации, различните певци, какво се случва в света, в който вие желаете да се информирате. Само по този начин ние можем да направим свой информиран избор, а не избор на базата на това, че сме видяли някакво съдържание в момента, защото някой ни е инвайтнал в някаква страница. Ние сами решаваме какво да четем, за какво да се информираме, какво ни интересува нас, не нашите приятели. Те са много важни, но както по-рано говорихме, по една или друга причина в нашия живот ние сме еволюирали, те са еволюирали, ние сме се развили в една насока, те в друга. Ние все още ги обичаме, ние все още си говорим с тях за определени неща. Но когато аз искам да споделя нещо, например за религия, едва ли бих тръгнал да говоря с приятеля, с който вчера съм бил до 7 часа някъде. Просто знам, че той не се интересува от това, което аз в момента имам нужда. Така и от общи части вие може да намирате неща, които ви интересуват в момента. И ако аз съм абонирал за политика, бизнес и маркетинг, например, много те искам да отида на почивка, аз ще знам къде да вляза. Ще вляза в раздел туризъм и ще видя дизайн и визия, който аз познавам. Аз ги познавам от другите раздели, в които членувам. Естествено, там ще има няколко различни модула. Тоест в разделите ние постепенно ще добавяме модули. В музиката, класация, в например политика и икономика, някаква гледна точка на партии, в бизнес, котировки и така нататък. Но аз ще знам какво се случва и къде да търся определеното съдържание. И ако трябва да обобща голямата иновация, която ние правим, това е промотиране не чрез реклама, а чрез създаване на съдържание. Нещо, което всеки от нас иска. Ние искаме да се информираме за IT технологии, но не искаме да виждаме реклама купи, моля ти се купи. Дори ти да нямаш пари днес, дори ти да не го търсиш. Ти го купи, пък ние ще ти кажем какво да правиш. Не, аз съм избрал да вляза в определен раздел. Там съм видял съдържание, а не един статичен банер. Там съм видял нещо, което се предполага, че аз търся. Какъв е шанс аз да го купя? Мисля, че е много по-голям. Мисля, че е много по-голям шанс и да реша да вляза в трайна връзка с този бранд, защото той се погрижи за мен, когато аз съм имал нужда от това. Чрез популяризирането, чрез съдържание, ние целим да постигнем наистина връзка. Връзка на бранда, на организацията, на личността с другите негови фенове, с публика, с която той иска да говори. И така стигаме до гигантския въпрос: какво на практика това животно WebClub? Това не е социална мрежа, това го казахме. Не е информационен портал, аз съм убеден, че и вие не смятате такова нещо, че е търсачка, естествено, че не е ясно, че не е така. Но какво е WebClub? В WebClub акцента върху общностите. Аз го казах и по-рано. Ние искаме вие да сте свързани с клубовете, в които членувате. Реално да избирате как да представите себе си в клуба по спортни танци, как да представите себе си в клуба по вашите интереси в сферата на политиката, например. Или във вашата група с колеги от университета. Това са клубове, в които вие имате различно лице. Вие членувате в общности. В тези клубове и във всяка една от тях вие сте различни. В тези общности вие може да изразите себе си по различен начин и да получите това, което искате в момента. Защото вие се развивате. WebClub е мрежа на общностите. Мрежа на общностите, която ви дава възможност да научавате, да споделяте, да изграждате трайни връзки с хора, които имат интереси сходни на вашите, с които вие говорите на един език. Това не са хора, които вие обичате от много време, но пък са хора, които вие бихте заобичали. И бихте изградили трайна връзка с тях за много време напред.
чрез тази мрежа от клубове вие можете да бъдете различни в определена среда, без другите да го видят. Без хората, които вие познавате по друга линия, да видят, че вие на практика сте много забавни в ежедневието си, но те целят и те ценят сериозността във вашето. Вие работите в една банка, например. И това става не, защото вие сте двулични или лицемери. Не, това е нормално. Ние сме многопластови личности. Ние сме сложни същества, които имат съвсем различни интереси. И най-важно, тези интереси не са статични. Ние всеки ден се развиваме. И ако аз днес не съм харесал кучета, едва ли утре ще ги харесвам, но знае ли човек? Може утре пък да искам да чета само за това. Не знаеш къде ще отведе живота. Това е истината. И ние трябва да сме готови да еволюираме, да влизаме в други общности. Това в Фейсбук не може да се случи. Вие влизате в един алгоритъм, който вече ви е преценил. Той знае, че вие харесате това и това. Утре влизайки от друга страница, едва ли той ще се пренастрои за вас. Вие нямате личния избор. Така WebClub цели едно единствено нещо. Нещо, което аз ще ви пожелая, влизайки в сайта да намерите и вие, аз успях да го намеря. И с което се надявам всички да се съгласите след време и да кажете, че това работи и за вас. Ние целим в мрежата на общностите вие да намерите 100% общуване, за което винаги сте мечтали. За което вие сте мечтали. Не аз, не вашите приятели. 100% общуване, което работи за вас. Надявам се презентацията ми да ви е харесала и да сте видяли нещо различно в проекта. Още повече се надявам и пожелавам да намерите наистина такъв тип общуване в WebClub и още веднъж ви благодаря, че дойдохте на тази презентация днес.